както всички хора, и аз не разбирам неща. Обаче, сега не ми пука за вас, това ще говорим за мен. И ето първото нещо, което мразя. Мразя, когато някакви циганки седват до мене и почнат да си говорят настрана, но останно. Ане, който мога да си видели ме. Еки не ме чут, ме чекам като шана гара. Кърба си ген дежи. Хара кацана. Ти! Еха не си. Еха ли? Кубе, ина ля ля. Ето ги второто нещо, което мразя. Мразя, когато госпожата ми по-български почне да ми кряска. Пиши! Макля! Пиши да вие! Абе, моля ви се, бе, момичета! Хайде, бе! Пишете, бе! Денете, бе! Махнете ви там, бе! Чухте ли ма, бе? Абе, но с ваш човек не може да се оправи, бе! Хайде, бе! Друго нещо, което мразе. Джастин Бибър. Моменти, в които пуснат негова песен по радиото или да направя това. Също така мразя и като нетворк. Вижте защо. Хай, диджей, за приключение! Поста банар комик каза ви, че му джафна. Как по дяволите може? Някакво тъпо куче да ходи с някакъв човек, който е... ще просто следва, защото... Ще те изям! Чао, дър! Колко хубаво детско! Разказа се за някакъв любав дебеланко, който обича да яде всичко. И не само това, от карто нето. Ще ва. Например, Анджело е върха. Разказа се за някакъв идиот, прави някакви простоти някакво тъпо училище. Вижте още. Хайде, банда, да тръгва ми! Също нещо, което мразя е Макдоналдс. Аз да не съм някаква крава, че се очаква от мене да ям трева. Ей, брат, с кейко съм пуши. Ти сте елилайте пироди там, бе. О, бай. Къде съм аз, бе? Как Макдоналдс бахти якия, брат? И где го зле, бе? Аз то бъдам друста, бе, бахам бахти тъпия, бе. Също така мразя и фугливците. Вижте още. Тобаски има е стил, бе. Познаеш какво е на телефон, че съм си купил. Че ми мразим дяди 200 леса, какво поискам. Че число ми. Знаеш какво е яда, бе. Те марките дрешки съм си взял от Турция. Знаеш какво? Спокивам гаджет.